В общи линии ще ви разходя малко и с моя апартамент, който е много разхвърлян, но за да е всичко автентично, реших да ви покажа нагледно колко ползваме алоe в къщи и какви продукти общо взето използваме. Навсякъде може да видите стикове за подмишници, липсчета. Тук отивам към спалнята, моля да ме извините за страшната бомба, дето е паднала. Това е на мъжа ми стика, който е свършил очевидно. Това е останало от доста огромно количество. Най-вероятно го е ползвал към 6 месеца, не го следя. Тук пак в лудницата виждаме още един стик, който вероятно е настоящия. Пак бих казала, че не го следя. Това е детенцето ми с операция на пръст. Супер много ни помагаше. Ето алоe First, вътре с много билки и пак с прополиси алоe. В шкафа в кухнята пак бомба паднала, но шкафа ми е подреден и на първо място седат две опаковки с чиста алоe в тубичка. Не мога без тях, просто това е алоe лоушън, изстудяващ лосьон, който помага много при мускулни болки, ставни болки, болки в кръста и естествено фърста